Здравейте, любители на българския език! Реших да направя това видео, след като днес попаднах на текст, в който ставаше въпрос за работни листи. И сега ще обясня защо това не е правилно. Когато става дума за хартия, правилната форма за множествено число е листове. Например, кандидат-студентите не бива да драскат по листовете, на които развиват темата. Когато става дума за части на растение, правилните форми за множествено число са две – листа и листи. Например, гелът, който се извлича от листата на алоe вера, може да бъде ползван като крем против изгаряне. Или пък следния пример. А от есенните листи падат чисти и лъчисти, хладни нощните сълзи. Формата за множествено число не бива да се смесва с бройната форма на думата, когато става въпрос за хартиени листове.